Come here. Halmund. Ти пък откъде скочи, бе? По-добре ти на една страна, аз на друга. Come here. Бе, мани тук ще вземе да гръмне, бе. Господин поручик, изпратиха ли попълнение? Тай ли? Ваня, гриби като мене. Ти гриби като мене, защо? Колко души? Само 3 души, господин поручик. 3, ли? Абе, гриби като мене, чуваш ли ма? Чуваш ли ма, ще изставим гриби като мене? Завой! Слушай! А не е кухненски ножа. Не. Се порежеш. Тео, можеш да свириш както идеш. Мога. Але, Тия там да не са луди. Да ги видиш какви са, господин поручик. Хвани единия, удари другия. още малко остане. Тебе, пръща! Давай! Ти що се биш, ма? А? Дай тази снимка. Я да видя. Булката. Булката. Че тя цяло през себе. И се чудя какво да ви правя. Да ви разпиша уволнителните билети и да се върнете оттам, откъдето сте дошли. Аз оставам тук, другия помощник. А ти, Байван? И аз. Изглежда, че са укрепили здраво на моста. Пазете се, момчета. Защо не си се оженил? Женен бях, господин Фефебел. Жена ми побегна. Ние съботяните често постим, господин Фефебел. Пък тя не искаше да гладува заедно с мен, зато и май побегна. Абе, май не ще да е само за ти.